Здравейте, Ростислав Траянов се казвам, биолог съм по професия и се занимавам от доста време вече на ниво хобби, а вече малко и по-даже сериозно, с гигантски африкански охлюви. Това е темата на тази изложба. Тук сме изложили 15 вида от най-големите сухоземни видове охлюви, като сме се постарали да представим така възможно най-голямо разнообразие от размери, окраски на черупки, тела, или видов състав на гигантските охлюви. За Африка ли са характерни всички видове, с които гостувате в Добрич? Най-големите видове са африкански, ами един-два други вида и южноамерикански, които пък са интересни с нещо друго, с необичайна форма на тялото. В случая става дума за едни, които имат множество на брой мустачета, освен четирите познати пипълца. От тях има ли тук в Добрич? Има, да. Има. Освен това са рекордьори по дълголетие тези, сравнително малки на размери, но пък дълго живеят. 32 години е рекорда за този вид охлюв. Тези гигантите живеят по 10 години за сравнение. Какво друго интересно като факти за тези непознати за нас българите гигантски охлюви, може да ни разкажете? Те са родни на нашите сухоземни охлюви, всички познават градинските и горски видове охлюви. Характерното е, че формата на черупката е по-източена и другото е, че размерите са чудовищни. Най-големите са около килограм, малко над, малко под, но около килограм. И дължината на черупката е над около 20 и малко над дори сантиметра, което е много сериозно животно. Какво друго е интересно? Интересно е, че те са изключително всеядни. Значи в природата едат около 800 вида растения, също така едат всякакви органични отпадъци, суха шума, ако намерят нещо умряло, ще го изядат, изпражнения на други животни, почва, дървесина, гъби, лише и всякакви неща, други, каквито могат да бъдат консумирани. И това ги прави изключително оцеляващи, така да се каже. Другото особено е, че те всъщност са тропически представители и за разлика от нашите не могат да преживеят студените условия. Това го казвам във връзка с така изразено безпокойство от екоактивисти, че биха могли да бъдат инвазивни в нашата природа, понеже в тропиците са станали такива. Човека ги е занесъл насам натам и там реално са разселили без да имат врагове и нанасят щети и на стопанство, и на местната фауна и така нататък. У нас това няма как да стане. Лятото им е много сухо и топло, зимата дори и 10 градуса вече за тях е твърде студено, т.е. абсурд е, нали, да оцелеят и да станат инвазивни, дори и за много кратко не могат да оцелеят извън съдовете си. Т.е. не са характерни за цяла Африка, която е огромен континент, а за определени части от нея. Да, първо те са много видове, нали, всеки си има екологична ниша. Някои, нали, живеят на малко по-сухи места, други на малко по-влажни. Но като цяло всичките живеят на влажни места. В пустините, нали, в саваните няма или почти няма от тях. Така че да, не са характерни за цяла Африка, там където има тропически влажни гори или планински хабитати. Примерно в Южна Африка живее на един цял комплекс от видове, които са характерни само за там. Те не могат да се разселят извън това, тъй като искат малко по-умерени температури, колкото и странно да звучи това за Африка. И извън това не могат да оцелеят. Как се зароди лично при вас интереса към този вид? Сега, те при мен бяха много странично занимание. Аз се занимавах с терариума във Варна много дълго време. Аз заедно с още два мои колеги го създадохме 98 година. И следващата или последващата година един приятел, който пътува по корабите, беше закупил от пазар в Кот Девуар за храна, пазар за храна смисъл, беше закупил 10 големи охлюва. И беше си ги донесъл тук с идеята да ги гледа и развъжда, но след като му обяснихме какво трябва да направи, така, не, това не е за мен, и ги подари на терариума. И така всъщност, докато съществуваше терариума до 2008 година, бяха като част от експозицията, поддържахме един или два вида. А след като приключихме с тази дейност, при мен останаха някакви и от тогава насам съм поддържал няколко кутии с малко охлюви. Последните 5-6 години обаче изведнъж се оказа, че има интерес към тях любителски. Размених от моите за друг вид, за втори, за трети, за пети. В един момент започна да става, как да кажа, появи се общност от любители. Създадох една фейсбук групичка, страница и така полека-полека се оформи идеята да направим изложбата. Първата беше, мисля, че 2019-та.
Да. И от тогава натам вече 20 събития сме направили из цялата страна. Пловдивския природно-научен музей, Феко музея в Русе, във Варна тази пролет направихме, пак съвместно с терариума, който е тук. В Бургас, в експозиционния център Флора, вече трето лято подред традиционно. В музея в Черни 8, в музея Земята и хората, покрай изложението на минерали и фусили, понеже се занимаваме с фусили, нося и охлюви и така. Добре, до кога ще гостувате? Това ви е първото посещение в нашия град? Да, това ни е първото посещение. В Добрич имаме много сериозен фен-клуб и покрай изложението във Варна още от преди това. Тук ще бъдем до края на тази седмица, до 21 в неделя, до края на работното време на терариума, ще бъдем с охлювите тук.